Добър ден! Казвам се Александър Асенов. В София Имплант Център съм. Вече имам прекрасна усмивка. Днес беше последната интервенция. Минах през две операции. Една горна челюст, една долна челюст. Имам 12 импланта, 6 отгоре, 6 отдолу. Много съм доволен като цяло от екипа, от хирурзите, от терапевтите. От всичко съм много доволен, защото наистина ми обърнаха много внимание, погрижиха се за мен много добре и всичко се получи идеално. Ако искате да се храните добре, да изглеждате добре, да се усмихвате без да си слагате ръката, София Имплант Център.